един великолепен наш автор, който умело си играе с дървото. Този път той представя пред нас великолепни рисунки, които не са само подготвителни рисунки към пластиките, а също са някакви. Като ако правилно съм преборила, тя трябва да е 16-та, което съм стоято да изявам. Настоящата изложба, това е на Райкер Глобия в Музел и в експозиция представя 60 сумки и 8 пластика. Имам щастието да съм родина на Фредерико, която направи тая прекрасна музика тук и много здраво за това проблема на Глобия в Музел. Как се случи всичко, ще ви кажа. С възрастта човек става по-сентиментален, по-чувствителен, не по-чувствен, но по-чувствителен. И тогава вече почват да ви правят впечатление да те дразнат много от нещата, които на млади години ги подритваш, а така и се свиркаш. Като си по-възрастен, много неща вече те дразнат и те впечатляват. И той горди е мъсъл, си го представих така, както го изобразих тук, така го материализирах в тази кметеница, която реших, че е хубаво да направим един перформанс и да го затопим в черна френ, за да го ликвидирам. Обаче, за по-лесно го направих да си готов, не сложих достатъчно тежест и че не е голова, за които се опитаха да го бъдат в загуба на Лозенец, за да го вършат за една дълбока подлина в котва, се провели. Той изпочи на повърхността, т.е. проблемите ги оставяха. Не можахме да ги ликвидираме. Не вярвам, че е бил разсечен Гордия ми е възел, защото съм бил въдичар дълго време, хвърлял съм въди си в Черно море, като се оплетил много конеца, съм порязал с ножа, вследствие на което цялото се нарушава. Започваш да бързаш парче за парче и се получават много, много, много малки възълчета. И пак така не върши работа, защото вече е скъркало. Тоест, той възъл за мен не е победен и винаги ще ни е на главата, който ще ни подноси. И трябва да сме само млади, за да може да го подритна в футболна топка. Иначе е трудно. Много благодаря на абсолютно всички. Всички роднини, приятели, колеги, които ми съдействаха и спомогнаха, за да реализирам тази идея. На водолазите също, на роднините си, близките, на съюз на българските художници и всички, които ми помогнаха да направя поредната си изложба.